Академия Just to Trade. Добре дошли, скъпи трейдъри, в поредното видео за обучение по MetaTrader 4. В това видео ще разгледаме поставянето на сделки. За да поставим сделки, ще използваме панела Състояние на пазара. За да направите това, щракнете с десния бутон върху желания инструмент и след това щракнете върху Нова поръчка. Има два вида изпълнение. Пазарно изпълнение, т.е. по текущи цени, или чакаща поръчка. Сега ще разгледаме само първата опция. Тук ще определим обема на търговията. Минималният обем на валутните двойки е 1/100 от лота. Стандартният лот е 100 000 единици от базовата валута. Първо се определя базовата валута. В нашия случай сделката ще бъде за 1000 евро. Можем също да зададем Stop Loss и Take Profit. Дали да ги зададем над или под текущата цена, зависи от посоката на търговията. Ако имаме сделка за продажба, тогава Stop Loss-ът ограничава загубите ни и трябва да бъде зададен над текущата цена. Take Profit-ът трябва да бъде зададен под текущата цена. Обратно, ако имаме сделка за покупка, Stop Loss-ът се задава под текущата цена, ограничавайки загубите, когато цената падне. Take печалбата се задава над текущата цена, като се фиксира печалбата, когато нарастващата цена достигне нивото на Take печалбата. Ще поставим сделка за покупка с следните стойности на Stop Loss-а и Take печалбата. Те трябва да се различават достатъчно от текущата цена, за да предотвратят незабавното затваряне на сделката. Ако зададете стойности твърде близки до текущата цена, системата ще ви напомни с предупреждение. Кликнете върху Покупка на пазар. След изпълнението на сделката, на графиката ще се появят три линии. Първият ред показва цената, на която е изпълнена сделката. Вторият ред показва Take печалбата. Третият ред показва Stop Loss-а. Задръжте курсора на мишката върху линията на Stop Loss-а. Изкачащ прозорец ще покаже броя на пипсовете и очаквания финансов резултат за тази сделка. За да затворите сделката, отидете в секцията Търговия и шракнете двукратно върху сделката. В прозореца, който се отваря, можем да продадем част от сделката или да я затворим изцяло. Кликнете върху Затвори. Сделката е затворена. Вече имаме запис в секцията История на сметка. Ще го разгледаме по-късно с финансовия резултат. Вторият начин за изпълнение на сделки е чрез търговия, с едно кликване. Разганете блока в горния ляв ъгъл. След това отидете в секцията Инструменти, Настройки, Търговия и активирайте Търговия с един клик. Приемете условията. Добре. Сега можем да изпълняваме сделки с едно кликване. Например 0,5 лота. Кликнете върху Купи. Изпълнихме сделката. Можем също да зададем Stop Loss и Take Profit с едно кликване. За да направите това, задръжте курсора на мишката върху линията, където имаме отворена сделка. Кликнете с левия бутон и плъзнете нагоре, за да зададете Take Profit-а. Отляво виждаме броя точки, на които ще бъде зададен Take Profit-ът и финансовия резултат, който ще бъде след затваряне на тази сделка. Пуснете. Take Profit-а е зададен. Същото важи и за Stop Loss-а. Кликнете и плъзнете надолу. Stop Loss-а е зададен. Моля, обърнете внимание, че в MetaTrader 4 са възможни противоположни позиции. Тоест, можете да отворите едновременно сделка за покупка и продажба на един и същ инструмент. Тоест, да отворите две сделки в противоположни посоки едновременно. Следователно, ако искаме да продадем, да речем в един и същ обем от 0,02, текущата ни сделка ще остане активна и ще бъде добавена нова. В режим Търговия с един клик можем да затворим текущата сделка, като кликнем върху кръстчето в реда за сделки в секцията Търговия. Нека разгледаме записите в секцията История на сметка. Ето първата ни сделка за 0,01 лота. Тя затвори с този финансов резултат. Това е сделката, която току-що затворихме. Сделка за продажба от 0,02 лота. Сделката за 0,05 лота не е тук, защото е активна и се намира в секцията Търговия. Когато бъде затворена, запис за нея ще се появи в секцията История. С Търговия с едно кликване можете да преместите Stop Loss-а и Take Profit-а директно върху графиката. Ако нивото е на по-малко от 100 пункта от текущата цена, в полето Търговия се появява цветно предупреждение. Ако текущата цена е на по-малко от 100 пункта, няма цветно предупреждение.